Може ли този гълъб да доставя поща? Това е каско гълъб, не може да доставя писма. Може ли този гълъб да доставя поща? Това е тумблер гълъб, не е за писма, фокусиране върху гимнастиката. Може ли този гълъб да доставя поща? Това е състезателен гълъб, много е надежден и може да доставя писма, ще се върне докато е жив. Може ли този гълъб да доставя поща? Това е буха гълъб, дори не може да лети, какво остава за писма? Може ли този гълъб да доставя поща? Този гълъб е с нюкасълска болест, вече не може да се грижи за себе си. Може ли този гълъб да доставя поща? Това е къдрав тълъп, не може да доставя писма, основно е за украса, не разчитайте на него за поща. Може ли този гълъб да доставя поща? Това е ветрилоопашат гълъб, загубил е способността да лети надалеч, губи се веднага, щом излезе. Може ли този гълъб да доставя поща? Това е индийски ветрилоопашат гълъб, с тази форма помислих го за пиле. Може ли този гълъб да доставя поща? Това е високо летящ гълъб, не може да доставя писма, разпознава си само гълъбарника, на къси разстояния. Може ли този гълъб да доставя поща? Това е Юен Бао гълъб, едър е и дава много месо, не му е позволено да доставя писма.